Здравейте, аз съм Владимир Гогов. Родом съм от село Самоилово, Петричко и идвам от Белащица Петрич. Радостен съм, винаги съм искал такъв трансфер. Щастлив съм от този факт, че вече съм футболист на ЦСКА и се надявам да постигам много успех с отбора. Явно съм направил добро впечатление на ръководството. Обадиха ми се, разбрахме се доста бързо. ЦСКА е голямо име в българския футбол. Тук се работи доста професионално, залага се на български момчета и се надявам да се впиша добре в колектив. Смятам, че отборът се представи доста добре. Все пак влязоха в топ 6. Личните ми цели са да се развивам като футболист и колкото се мога повече да помагам на отбора. На феновете на клуба бих искал да кажа да продължават да ни подкрепят, а ние ще се раздаваме за тях. Здравейте, казвам се Стивън Кирилов. На 24 години съм, идвам от отбора на Белащица Петрич и играя като външен халф. Имаше интерес от няколко месеца и чакахме да финализира сезона и чак тогава стигнахме до подписване. Привлечеме възможността да се развивам в клуб, който залага на български и млади момчета. Спрямо поставената цел за първата шестица, смятам, че отбора се справи отлично. Чакам с нетърпение да заиграя и да успеем да стигнем и по-напред. Моментна ми цел е да се адаптирам възможно най-бързо към отбора и колектива. Изцяло съм съсредоточен върху предстоящата подготовка и искам да покажа на какво съм способен възможно най-скоро. На феновете на клуба искам да кажа да продължават да ни подкрепят все така, защото те са изключително важни за отбора.